Ама аз направо не да вярвам, че... Аз ти казвам. Сериозно ти казвам, не се базикам. Ватикан. Ама мен телефоните са ми... Стани ела в банята, там е туалетна хартия сега, какво те направя сега? Колко съм обектинял, какво да направя сега? Той да си банята. Да се мекат. Да знаеш. Двата ли? Верно е тогава. Да бе. Сълзи. Не си направил нещо. Тогава съм станал се лош по така, виждаш ми, че се друг начин се намерил добре. Айде. То по-малко. Но той Nokia ще издържи, бе, то спорт ще издържи. Ще издържи повече. Абе, как беше на английски способности? Скил. Може така да се А каже. по друг начин ще ми даде една дума. Ability. Да, дума ми даде. Какво точно ability ти дойде на главата? Точно това ability. Ето виж. Благодаря. Чакай да ти я заизмия. Ами той е тия яде. Агресив. Добре, значи докато работи и от това чава. Това за циркулация, бе, човек. Поне искам че като лега тук да е топло, един път да е топло и да веде. Релакс беше, тя толкова. Абе, фига, ти срещате вие. Абе, ко е? Чакай, какво? Каква беше песента? Нещо лов. Ох. Телефон. Дали не беше тая? Виж телефоните плащат ли ти? Ти Да. провери ли ги? Изобщо. Или просто видееш, тръкна, вече ги изчисти пара, ще тръкнем да видиш за какво става. Работи, аз го сещам. Усещаш ли? Разбирам като вибрира да ги усетиш. Коче, какво правиш там? Който клипчета ли снимаш? Който не издържа, не